Децата от 4-ти Б клас приеха подаръка от чистота, като обещаха да го използват както трябва. Те бяха категорични, че родителите им също знаят за разделното събиране на отпадъци, но не всички бяха така единодушни, когато ги попитахме дали го практикуват. Темата за екологично възпитание в България е сравнително нова, за съжаление. И всеки един от нас и родителите на тези деца имат доста пропуски в тази част на образованието си. Поради тази причина е предвиден цикъл от лекции за разделното събиране на боклуците и за обработката на отпадъците, които ще слушат и родителите. Истината за чистотата на един град е не толкова как ще работи комуналната фирма, а колко ще цапат хората. По традиция в начало на училище Христо Ботев отбелязват всички празници, които възпитават екологичното съзнание у децата. Всяка година ние провеждаме киноложка изложба, която прерасна в празник на домашния любимец, в който ден децата носят своите домашни любимци или пък растенията, които сами са отгледали. Проявата набира все по-голяма популярност. От общо 400 ученици, почти 300 вземат участие в празника.